И ето ни в втория епизод на нашето оцеляване в сървъра Insanity Craft. А, Сега ще продължим да търсим място за къща, далече от другите играчи, за да не могат да ни изгрифят. И така, добре, ще паузирам клипа, защото изляза им една малка работа. Връщам се след малко. И завърнах в дами и господа. Съжалявам, че се наложи да стане така, но добре, няма значение. Значи, ще почнем да оцеляваме някъде тука. Просто не знам, в смисъл не знам как ще изкараме пари за резиденция. Но ще намерим начин. Така, значи. Ще минем на там. Аре бе. Макаре. Аре бе, къде тръгна сега, ако се излагаш? Къде отида бе? Ей човек. Ще убия. Аре, ходи. Аре. Ходи там. Не бе, мамичка ти дева. Мамка му. Взимаме седото от магарото и изчезваме. Да явно ще плуваме. Братя да плуваме. Обаче много лесно намерим този седло. Да стана, че има ево дикно сега, че нямаме, защото сега сме в морето и трябва да плуваме. Тук има някакво... Това бе. Какво това бе? Омага, това са... Това е диня, дами и господа. Много диня. Твърде много диня. Така искам да намеря някакъв остров и там евентуално ще започна голям, защото вече мързи да плувам. Мислям остров, така ми се струва. Да, само така ми се струва, няма остров. За сървър дали е нов или стар, има много малко хора, но все пак това е оттекчително. Не знам колко добре се чувам, защото микрофона ми не е един от най-добрите. Обикновен микрофон. Там има остров. Докато стигна до него за една минута, може би една минута. Защото това си е далече, доста далече. Ще оцелявам на този остров. На целия остров. Абсолютно целия остров. Или една част там, или там. Ще избера една от двете. Но явно ще оцеляваме. Тук едно мостче. Там така. Едно мостче, да може да се минаваме и правим там какво трябва да си правим. Та. Този път бързо намерихме земя. Защото в принцип като вляза да търся острови и търся по половин час. Докато намеря някой хубав. Не е много голям, не е много малък.
спрен. Та тук си имаме и дърва, имаме си всичко. Абе направо е тук ще направя една къщичка. Така. Да си сетнем home. Сетваме си хоума и да почваме да копаем тук този дирт. Така, съжалявам ако се чува телевизора ми. Много съжалявам. Ако изобщо се чува, да. Сега вече би трябвало да не се чува. Да събираме дърва и ще продължиме. В смисъл ще започнем къщата. Избрах да тук ще има хубава гледка към морето и ще може да виждаме кой идва насам и нали, примерно ако някой минава, за да можем да се защитим. Така. Значи ще изсечем и това дръвче тук. Надявам се, че до края на епизода ще мога да направя къщата, която искам. Защото ще е малко тъпо. Не, няма да е тъпо, ще бъде готино да има още епизоди. Нали аз ще правя всеки епизоди в този сервер, нали, как оцелявам там, как се развивам. Ще знаете всичко, което правя в този сервер, така че... Не, това е. Тук има водна лилия. Защо трябва да провалят острова с това? Просто не знам защо. Обаче мисля, че съм малко болен. А това никак не е добре. Така. Само един момент да събереме. Сега ще изчистиме тревата от тук. Чакай бе, е така. Ще изчистиме, нали, тревата, за да може да се строиме като хората, а не да се правя някакви маймуни тук. Та... Сигурно няма и в този епизод да направя къща, защото както съм ви информирал в миналия епизод, когато започнах тук, мога да правя клиповете само по 10 минути, защото не съм с купена програма, нали? И затова, иначе ако зависи от мен, ще да сме заедно повече време. Но на мен не ми пречи да правя по няколко епизода. Нали, защото сега няма какво да правя тия 10 минути. Аз си цъкам доста пред компютъра, специално днес и вчера. И отново ни стига това. Така, значи... Не така, бе. Не така, бе. Ле. Е така. Ще започна ли тук да правим къщи такива работи. Докато да съберем пари и да си направим резиденция, да не може да ни грифат къщата. Както казват някои, кащата.